Вие сте опитен болногледач с отлично ниво на немски език и желаете да издигнете кариерата си на ново ниво. Ние можем да ви помогнем с това. В компания Атена вярваме, че истинската отдаденост заслужава специално признание. Затова с гордост ви представяме услугата Атена Exclusive. Атена Exclusive ви предлага несравнимо възнаграждение за вашата работа. Вашите умения ще получат заслужено признание и финансов стимул. Това не е просто работа. Това е възможност за значително кариерно израстване. Развивайте се професионално и финансово с помощта на Атена Exclusive. Все още не сте готови за ексклузивна оферта. Това е напълно нормално. Атена все още разполага с много възможности за вас. Предлагаме и по-малко натоварващи позиции, които ще ви помогнат да развиете своите професионални знания и умения. Достигнете ниво, на което невероятните доходи да станат реалност и за вас. Направете следващата стъпка в кариерата си. Убедете ни се и разберете какво можем да ви предложим. Вашето бъдеще в сферата на грижите започва тук.